Здравейте, добре дошли в InGame TV, аз съм Пастър и днес слизаме с едно ново и необикновено видео за канала, а именно ще анбоксваме фигурка на Trafalgar Law от One Piece анимето. Супер яко, нали? Защо точно тази фигурка, питате? Точно тази фигурка раздадохме като награда на последния или първия по рода си стримър чемпионшип на One Piece TCG, организиран от Hobby Games. И естествено стримът тук на канала може да намерите вводът в лайв секцията, както естествено подкрепен от No Thanks. Благодарим на всички, които участваха в организацията на този супер готин турнир и естествено за всички награди, които успяхме да набавим. Именно една от тях беше ето тази лоу фигурка, която е супер готина. Аз съм много хайпнат. Лоу е един от любимите ми герои, естествено. Всички герои в анимето са много яки, както и в самото TCG, така че лично аз нямам търпение да видя какво точно представлява тази фигурка. Така че влизаме. Преди да отворим фигурката, искам да напомня, че ако искате да се закупите тази и всякакви други фигурки, може да го направите от сайта на Hobby Games. Аз ще оставя линк долу в описанието. А сега, нека да я излюпим. Бум! Първото нещо, което ни посреща в кутията е... Вижте това чудовище. Ще можем ли да го отворим внимателно, без да го щупим, но уникално красиво. Цак! Успяхме. Дали се вади? Не. По-скоро не се вади. Но е супер яко. Да видим самия лоу. След внимателното изваждане на всяка една част от съответните найлони, ето ги всичките части на фигурката пред нас. Нека да разгледаме сега фигурката и да я сглобим. Цак. Спа. Цак. И това за спа. А сега ще сглобим и главата. И ето ни и нас. Успяхме да сглобим фигурката. Уникално. Ами, аз лично съм много доволен. Фигурката е уникално качество. Все пак е на Band Presto. И както може да се засетите, много други такива фигурки може да се намерите от сайта на Hobby Games. Детайлите просто са много добри. Естествено имаме и стойка, на която като е сложен, тя би трябва да се седи. Цак. Ами това беше анбоксинга на тази супер готина фигурка. Пишете долу в коментарите да кажете какво мислите за този нов вид контент на канала. Естествено, аз лично съм голям фен на аниме и на всякакъв мърч свързан с тях. Естествено и фигурките, като тази, която точно сега отворихме. Фигурката ще вземе почетно място до някой от тези или на мястото на някой от тях със сигурност. Така че в следващите видеа ще наблюдавате как изглежда в този край. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да го лайкнете или да го дизлайкнете, да пишете долу в коментарите какво се сетите и естествено, ако не сте абонат на канала, ударете този червен бутон. Пазете се, бъдете здрави и до следващия път, когато отново ще влезем в играта.